Здравей, Сейфа! Здрасти. Разбрахме, че ти си един от синовете на господин Арапов. Точно така. Разкажи малко за себе си. Аз съм все още ученик, 10-класник съм. Сега съм в априлска ваканция, именно за това съм тук, в Ровен Транс, отдел сервис. Може да се усетите, като ми видите външния вид, че е малко по-работен, понеже до сега бях в каналите на сервиза. Решил съм да мина всеки един отдел на фирмата, за да опозная напълно бизнеса. А какво харесваш да правиш в свободното си време? В свободното си време страшно много обичам да карам мотори и разбира се да спортувам. Според трет, транспортният бизнес тежък или лесен? От баща ми съм научен, че всеки един бизнес е труден, нали, пълен с усилия по пътя си. И той ме е научил, че ние трябва да се справяме с тези усилия. Но ако го правиш с желание, няма как да бъде тежък за теб. Господин Арапов, как се справя като родител и като шеф? Господин Рапов е един прекрасен баща. Колкото добре се справя като шеф, толкова добре се справя и като баща. Аз наистина много му се възхищавам като човек, като мъж и супер много се надявам един ден да съм като него. Благодаря ти. И аз. Хубав ден. И на вас.